16-та световна младежка среща на фамилните предприемачи се проведе преди дни в София. Специален гост на събитието беше Алекси Дуруа Дюблики, изпълнителен директор на Световната организация на фамилния бизнес. Вижте какво каза той в интервю за Bloomberg TV България. Hello, Mr. Alexi. Здравейте, господин Дюблики, и ви благодаря, че се присъединявате към нас. Благодаря ви за поканата. Как фамилният бизнес минава през поредицата от кризи? Пандемия, война в Украина, геополитическо напрежение, затруднени вериги на доставки, високи цени на енергоносителите. Особеностите на семейните компании помагат или пречат в такива предизвикателни времена? Благодаря ви за въпроса. Особеност на фамилните бизнеси е, че те мислят за поколения напред, а не за следващото тримесечие. Исторически много семейни компании са преминали през пандемии, войни и кризи и са оцелели. Така че последните кризи, пандемията, войната в Украина и високата инфлация правят фамилните бизнеси по-силни, защото техният хоризонт на мислене е много дълъг. Това им позволява да вземат дългосрочни решения, а не да реагират в краткосрочен план. По-лесно или по-трудно се вземат решения, когато става въпрос за фамилен бизнес? Много добър въпрос. Може да бъде по-лесно, може да бъде и по-трудно. Зависи от това как сте организирал управлението на фамилията. Ако нямате такова, ще ви е много трудно, защото емоциите много бързо ще вземат връх. В FBN се опитваме да помогнем на семействата да свържат емоционалната страна, семейството, с бизнес страната, с предприемачеството. Когато обединиш двете, може да разрушиш животи или да създадеш чудесни бизнеси. Когато създаваш модел на добродетели, вземайки най-доброто от семейните ценности, от социалистическата система и най-доброто от компанията, от капиталистическата система, тогава се раждат дългосрочните бизнеси, които са отговорни към общностите и гледат напред в бъдещето. Обсъждате ли темата за емоционалната интелигентност в Световната организация на фамилния бизнес? Да, има много емоционална интелигентност в нашата мрежа, в нашата общност, Сдружението на фамилния бизнес България. В организацията сме научили, че ако скриеш емоциите под килима, те все някога ще излязат оттам, дори след едно-две поколения, но ще се появят отново. Но ако се научиш да работиш с тези емоции, да ги поставяш на масата и да работиш със семейството, да се научиш как да живееш тези емоции, тогава твоят бизнес става по-силен в дългосрочен план. И връщайки се на вашия въпрос за решенията, тогава може да вземаш правилните решения за семейството, за акционерите и за общността. Фамилният бизнес е точно това чувство за отговорност към общността. Кое е най-трудното решение, което сте вземал във вашата бизнес кариера? Мисля, че е връщането ми в родината. Имах възможността да живея в чужбина, да правя кариера, докато живеех много години в Съединените щати. И често си задавах въпроса, да остана или да се върна. Връщайки се към корените на моето семейство, в моя случай към Европа, защото съм от тук, за да получа енергията и знанието на моето семейство, моята общност, беше трудно решение, защото все още съществуваше американската мечта. Но възможността за повторно свързване беше по-важна. И тук в България ние откриваме как тази красива страна помага на хората да се завърнат със страхотната природа, с богатата си история. Когато се свържеш с тази история, ще може да вземеш правилните решения. Вие сте в София за 16-та световна младежка среща на организацията на фамилния бизнес. Какво обсъждате? Какви са големите предизвикателства пред младите представители на семейния бизнес? Основните тенденции при младите представители на фамилните компании са три. Първата – мнозина от тях не искат да поемат семейния бизнес, защото имат свои занимания. Боравят с новите технологии, имат образование, пътуват много. Така че те започват свои проекти и изведнъж баща им или майка им идва при тях и казва: «Защо не се присъединиш към семейния бизнес?» Но те не искат. Така че ние говорим много за това какво е необходимо да поемеш семейния бизнес за плана за приемственост. Втората тенденция е, че младите предприемачи не харесват дволичието на много печелившата и красива фабрика, но която в същото време замърсява реката, а филантропската фондация на семейството финансира почистването й.
Давам възможно най-семплия пример. Младите искат ценностна система, да вземат от ценностите на семействата, своите лични ценности и ценностите на бизнеса. И последно, обсъждаме много технологиите, дигитализацията, метавселената и как може да дадеш нов смисъл на фамилния бизнес със следващото поколение. В FBN не искаме просто да прехвърлим ценностите на новата генерация. Ние споделяме ценностите с тях, за да може те да изградят своя система. Подготвяте ли се за виртуалните светове, за метавселената? Да, това е основна тема на разговорите. Още по време на COVID-пандемията ние сформирахме група, която стартира много онлайн дискусии. COVID за нас беше труден период, защото трябваше да спрем срещите. Приминахме на етап, който нарекохме социално дистанциране или социализация от разстояние, но се събирахме заедно онлайн. Духът на нашата общност се прехвърли онлайн и много млади фамилни предприемачи стояха вкъщи с страхотни идеи за нови инвестиции, за дигитализация, за метавселената. И как може да използваш метавселената, за да дадеш нов смисъл на твоя бизнес? И вероятно да постъпиш така, както са постъпили твоите родители, баби и дядовци. На техните поколения също се е налагало да преосмислят бизнеса си. Сега въпросът е, каква е възможността за реакция на това ново поколение, за да вкарат тези нови елементи в своите бизнеси? Ще споделите ли за какво си говорите в неофициалните разговори на събитието? За края на ерата на евтините пари, за задаващата се рецесия, за вероятния сблъсък между Китай и САЩ за Тайван? Световната организация на фамилния бизнес е неутрална, а политична организация. Разбира се, докато се разхождате по коридорите, ще срещнете хора от Япония, от Еквадор, Финландия, Украина, от всички части на света. Тези теми са близки до днешните млади предприемачи, защото те са граждани на света. Каквото и да се случва на другия край на планетата, те се интересуват и го обсъждат. Чудесното на FBN е, че те са в безопасна среда и могат да се учат един от друг. Няма самостоятелни действия, няма хора наоколо, които се опитват да им продадат нещо. Събирайки се заедно, те си предават знания, много лични, но много проверени. Те могат да поставят казусите си на масата и да говорят открито за тях, без да бъдат съдени за това, което мислят. Те могат да се съгласят, да не бъдат съгласни. Да поговорим за финансирането на фамилния бизнес в глобален план. Кои са предпочитаните начини? Банки, рисков капитал, фондова борса или други? Историята показва, че фамилният бизнес се финансира чрез собствен капитал. Много хора мислят, че семейните компании не обичат банкерите, защото не искат да са зависими от тях. Мисля, че това е доста преувеличено, защото банките вършат добра работа, подкрепяйки растежа на семейните компании. Но най-важният начин за финансиране на семейния бизнес е чрез реинвестиране на печалбата всяка година, за да продължи растежа и развитието. Важен е капиталът и как боравиш с него. Години наред в много страни се смяташе, че вземането на дълг носи повече предимства. Ние сме поддръжници на капитала и много работим върху това инвестирането на собствения капитал да се третира честно спрямо дълговото или банковото финансиране. Какви са новите тенденции при финансирането на фамилните бизнеси? Споменахте преди малко рисковия капитал. Цялостната концепция за семейния офис е фамилията да започне да мисли и действа мащабно, да се структурира като компания, да започне да инвестира, да започне да се интересува от общото богатство на семейството, което включва човешки капитал, социален капитал и финансов капитал. По отношение на финансовия капитал има много рисков капитал, който участва в развитието на фамилните бизнеси. Под формата на директни инвестиции, дялово финансиране или друг тип сделки. За много фамилии това е начин да се развият. Освен това, много семейства работят заедно и правят кръстосани инвестиции в своите бизнеси. Така те се учат да работят заедно, защото споделят общи дългосрочни ценности, което им помага да мислят с хоризонт за едно поколение, а не за няколко години напред. Преди малко споменахте много важна тема. Има случаи, когато децата на предприемачите влизат в семейния бизнес след като завършат образованието си. Но има и случаи, при които децата на предприемачите не искат да се занимават с бизнеса на родителите си. В света на семейния бизнес важи ли поговорката на сила хубост не става?
Абсолютно валидна е. По време на годишната среща в България научихме две важни неща. Първо бих отбелязал думите на вашия президент Румен Радев, който беше специален гост на събитието. Той заяви, трябва да имате стратегическо търпение. Във фамилния бизнес стратегическото търпение е от двете страни. Децата да бъдат търпеливи спрямо своите родители, защото основателите на компании не се пенсионират за една нощ. Но и родителите трябва да бъдат търпеливи, защото на децата им понякога са нужни години, дори десетилетия, за да разберат семейния бизнес. Така че думите на вашия президент бяха много мъдри. Второто, което научихме, е, че когато се наследява семейен бизнес, първо трябва да го заслужиш, а след това да го притежаваш. Това означава, че вие трябва да работите здраво, да развиете уменията си и да разберете бизнеса. Дори да сте страстен почитател на изкуството или нещо друго, трябва поне да опознаете и изучите вашия семейен бизнес, за да имате възможност да го притежавате. Направете така, че да заслужите фамилния бизнес преди да го притежавате. По мои скромни наблюдения, в България има редица успешни примери за компании, които са основани от братя. Наблюдава ли се същото в световен мащаб и на какво се дължи това? Връзката между братята е много силна, защото те са израснали и възпитани в една среда, в едно семейство, с еднакви ценности. Генерално погледнато, когато бизнесът е основан от двама братя, той може да бъде по-успешен, защото от ден първи те се учат да комуникират помежду си. Имаме много примери в нашата мрежа за бизнеси, основани от братя или от сестри, които преминават от едно поколение в друго по много по-гладък начин, защото те имат едно и също разбиране за комуникацията, за споделянето. Когато бизнесът е матриархален или патриархален, е по-трудно, защото има много силна предприемаческа личност, понякога с голям емоционален товар. Когато основателите са братя или сестри, те се научават да разговарят помежду си и след това предават това умение за комуникация на следващото поколение. And then they pass on that value of communication to the next generation. За сестрите в бизнеса имам отделен въпрос. Дали те са толкова успешни като братята предприемачи или се сблъскват с предразсъдъците и по-трудния достъп до финансиране, характерен като цяло за жените в бизнеса? Да, много сте прав. В исторически план за жените винаги е било по-трудно да правят бизнес, да бъдат признати за успешни предприемачи. Но това се променя. Младежката организация на FBN, например, управленският екип е съставен основно от жени. Виждаме ново вдъхновяващо поколение от жени предприемачи. А и трябва да признаем, че жените притежават тази емоционална интелигентност, която понякога липсва у мъжете. Те имат образование, потенциал, предприемачески умения. И към това прибавяме щипка емоционална интелигентност, която не винаги има при нас мъжете. В този смисъл и в контекста на фамилния бизнес, това може да доведе до много успешни компании. Разводът често е предизвикателство за семейния бизнес, особено за семейното богатство. Честа практика ли е за двойките да уреждат техните имуществени отношения в предбрачен договор? Това се превръща все по-често в норма, въпреки че не е прието във всички държави. Знаете израза, подгответе се за трудни периоди, когато времената са добри. Но когато сте женен, рядко обсъждате евентуалния си развод. Това е труден разговор. Виждаме обаче, че много семейства, които сключват предбрачен договор, после не се налага да го използват. Това е хубаво. Също така има много мъже и жени предприемачи, които се обвързват законно и после искат от партньорите си да станат акционери в тяхната компания, защото така вкарват свежа кръв, нова енергия. Но те организират влизането в бизнеса на своя партньор и ако има развод, организират излизането му от бизнеса. Ако това бъде направено предварително, то помага на семействата да бъдат по-стабилни, защото знаем колко труден може да бъде разводът в контекста на фамилния бизнес. Казвате, че зад всеки успял мъж стои една силна жена. И други неща се казват. Например, че първото поколение създава, второто поколение развива, а третото разрушава. Много проучвания обаче са показали, че това не е вярно.
Иначе да, от историческите книги сме научили, че зад всеки успял мъж е имало една силна жена. Ако развием тази мисъл в днешно време, тя може да звучи и така. Зад всяка успяла жена стои един силен мъж. Съвместният живот на двойките днес има повече баланс и общият принос на двете страни води до това, че силните индивидуалности правят силна връзка. Вие имате ли семейен бизнес? Нямам собствен бизнес, но идвам от земевладелски род с дълга история, който от десетилетия притежава много земи и гори. Моята съпруга обаче е част от семейен бизнес, а аз съм законният и партньор. Научил съм много от съпругата ми и от нейното семейство. Един от тях е тук на годишната среща. Виждам как комуникират и работят заедно като братя и сестри и за мен това е страхотен опит, докато съм в управлението на световната организация. Неотдавна бяхте признат за един от 100-те най-влиятелни семейни инфлуенсъри. Какво означава да си семейен инфлуенсър? Всъщност е много скромно и непретенциозно. В FBN имаме много успешни истории, но имаме и много провали. Да бъда семейен инфлуенсър означава да имам доверието на много представители на фамилни бизнеси и така да имам възможност да ги подкрепям и съветвам. Доверието е може би най-важният капитал на едно семейство. Доверие не се печели за няколко месеца или години, нужни са десетилетия. За мен беше чест да получа тази номинация измежду много други колеги от нашата общност, защото разрастването на семейния бизнес привлича много нови съветници и хора, които помагат за управлението на тези компании. Какво предпочитате? Да работите в типична фамилна компания или в компания, в която всички работят като едно семейство? Много добър въпрос. В края на краищата всичко е въпрос на ценности. Когато обсъждаме новото поколение, без значение дали са част от семейен бизнес или не, повечето от тях говорят за ценности. Заплащането е на едно от последните места. Така че въпросът е в каква организация искате да работите, без значение дали е семейна компания, друга частна организация или социално предприятие. Ако фирмата има ценности, които следва всеки ден, а не само да ги пише на нейния сайт, това е за предпочитане. Работил съм за много фамилии през годините и съм се наслаждавал. Работил съм и за международни организации с много силни мисии и каузи. Но когато следвате тези ценности ежедневно, когато сте ги възприели напълно, така привличате големите таланти. А знаете, че има война за таланти в света. Сигурен съм, че и в България е така. Това е начинът да успявате и да се променете през поколенията. И на финала, какъв е вашият съвет за успешен семейен бизнес в днешния свят? Бих казал, присъединете се към Сдружението на фамилния бизнес България, към нашата мрежа. Това е първата стъпка. В света на недвижимите имоти се казва, че най-важните фактори са местоположение, местоположение, местоположение. Съветът ми към фамилните бизнеси е комуникация, комуникация, комуникация. Трябва да гледате на семейството като възможност, като уникално предложение, като страхотен актив. Инвестирайте и отделяйте повече време на семейството, на отношенията в семейството и управлението на семейния бизнес. Може да направите това и да научите много, като се присъедините към FBN България. Добре дошли са всякакъв тип семейни бизнеси, от всякакъв мащаб. Ние бихме искали да продължим с развитието си тук в България, в Централна и Източна Европа и в целия свят. Благодаря, че България беше домакин на годишната среща на младежката ни организация. Благодаря ви за това интервю. Благодаря, Христо.